Слушайте сега, кое е нещото, което супер много ядете, когато отидете в бърз или ресторант за бързо хранене? Да, може би ще е хамбургер, нали, пица или някакъв бургер просто, нали? Но и пържени картофки. Затова днес идвате с мен да решим заедно кои са най-добрите пържени картофки. По принцип, тъй като съм предвидил и други, нали, ресторанти за бързо хранене, които ние трябва да тестваме, ще ми трябва, нали, навигация. Но да кажем, че няма да ми е първия път, в който ще ходя на този, на този Макдоналдс. Така че да, няма да ми трябва навигация. Добре, пристигнахме в Макдоналдс. Та, о, за радост няма много хора. Кеф. Ей! Здравейте! Няма да снимам, спокойно. Да, няма, спокойно. Какво е това? За паркинга? Супер, окей. Може ли едни малки картофки и едни средни картофки? Да. Извинявай. И един млечен сос. 5,80. Заповядай. Те би трябвало да стои. Да. Взехме ги. Номер едно. Що си поръчахме сос? Значи, този сос е любимия ми сос. Млечен сос. Няма по-хубав сос. Всъщност, ай, малко по-тихо, а? Всъщност има хубав сос и соса е млечен. Не, това е млечен. Е сладко кисело. Сега, терия, по който ще избираме днес нашите пържени картофки, е номер 1 миризмата. Още преди да отворим, помиришете. А? Дали не мириш на картофките на Макдоналдс? Вау! Между другото, искам преди да ви покажа точно как изглеждат, да ви кажа, че съм се приготвил и отивам да тренирам. Да, ето ми го шейкера на Jim Beam. Пълен е с азотния бустер, тор, две лъжички от креатина и L-карнитин. Ако искате, може да си ги вземете всички тези добавки и куп други добавки от сайта на Jim Beam с моя код RAF5. Но да, малко е странно как ще ям пържени картофки преди да отида да тренирам. Ама ей, вали хидрате! Добре, картофките, първото, което е, ухаят невероятно. Така че 10 от 10. Второ, изглеждат точно както един пържен картоф трябва да изглежда. Точно така, по пръстите трябва да остава солта и мазното, така че за сега 10 от 10. И трето, вкуса. Да. То това е на Макдоналдс, че те, именно, аз ви разгадах. Не си мислиш, че не съм разгадал. На Макдоналдс стратегията. Стратегията е колкото може повече сол и толкова мазно, за да може като хапнеш деня да си кажеш: о, те са бая солени, обаче искаш да отолиш жаждата с още. Това ли е Макдоналдс? Ха-ха, знаех си. Средните картофки, вижте колко иконично изглеждат, просто iconic. Като видите червеното и жълтото и картофите направо, тя са зарилана. Обаче има един минус. Доколкото знам, има видео в TikTok, където буквално показват как малките картофи се слагат в средните. Това не са средни картофи. И именно, някой път съм взимал големи картофки и са 4 картофа вътре. Но заради това ще дам 9,5. Но искам да видите по пръстите ми мазнинката и солта, е това търсим, окей? Okay? Към следващото място. Ова. Не мога да намеря на KFC Drive-Thru. Бре, какви други бързи храни има? Subway? Subway със сигурност няма на Drive-Thru. Burger King? Не искам да говоря за Burger King, защото още плача всяка вечер.
Не знам защо Бърър Кинг се оттеглиха от България, това ми бяха любимите. Пържите ми картофи бяха отвратителни, но всички хамбургери бяха. Какво още има? Хезбургер. Мисля, че съм виждал даже. Тук в София. You ready? I am. Let's go. Turn left. And then turn right. Shut up. То направо си лъха от километри на Макдоналдс. Разбирате ли? И сега въпросът е да вляза ли на срещното. Няма, аз съм законен. Няма. Както да е. Между другото, имаше двама от служителите ме познаха. Та, искам да ви кажа едно голямо благодаря за това, че гледате видеята. Наистина означава едно. Няма да ме прекъсваш, като говоря за хората, дето ме подкрепят. Ух, на къде трябваш да ходя? Означава едно. Няма да ме прекъсваш. Та, благодаря ви изключително за подкрепата. Оценяваме. Shut up! Исках да обърна внимание на нещо и то е, че преди ви казвах абонирайте се, нали, и така нататък, помнете ми да стигнем 100 000 абонати. Това все още важи. Но, смятам да спада го правя, защото през това време, където не снимах, просто някак се осъзнах, че това не е моето нещо. В смисъл, да, яко ще, ако стигнем 100 000 абонати, няма спор. Съм изключително радостен, няма спор. Но някак си не ми се иска да слагам значението на видеята ми да бъде според това колко хора са се абонирали и колко не са. Та, именно... Ох, Боже Господи, аз съм в най-лява лента. О, ес, те са синкнати. Ес, бе, знаех си! Затова съм в най-лява лента. Ха-ха-ха-ха! Я ще ми ху... че няма да ви карам, нали, на сила. Сериозно. Ще се опитам вече да не казвам, нали, абонирайте се и така нататък, така нататък. Смятам, че сте достатъчно големи и знаете как да подкрепите определен човек, който е в социалните мрежи. Майко мила! Какви са тия дупки, бе, хора? Хезбургера, хора. Не ви отвличам просто така случайно. Отвличам ви, за да ходим да едем храна. Не забавам това, че... Нямам никаква идея от къде е входа, ама... Каката ми каза от къде е входа, окей. You have reached your destination. What the... Къде е драйв-трутто, бе, маняци? What? Поръчай тук. Поръчай тук. What? Дойдох от тук. Там дават нещата, а там пише поръчайте. Той сега трябва да направя това. Къде се наблъсках? Аз и знаех, че хезбургер. Значи, ако трябва да говорим за customer experience, маняци на минусите. Това е най-големия... Това е най-тъпто ви след съм правил, често ви казвам. Представите, ако съм гладен, о, аз ще повиснея. Чай, бе, питам това. Извинявай, как мога да поръчам от... Гребър? Да. Има вариант на паркинга да влезеш, да се поръчаш, има вариант и от тук, всякато мръдна колата за помивката, да спреш под навеса и да ще се обадат да коментираш. А, окей, много ти бъде. И после само е там, виждаш го прозорчето, като поръчиш, отиваш напред и те... Не, аз не знаех, че трябва право бас на това. Страшно е тук, не си единствено. Да, благодаря на това момче, но просто... Самото момче ми вика, да, страшно е тук. Здравейте, мога ли да поръчам пържени картофки? Големи. Какви сосове имате?
Може ли барбекю? Да. Само това е. Благодаря. Да. Благодаря. Вие да чухте нещо? Защото аз нищо не чух. Тоест аз в момента влизам в насрещното, откъдето дойдох. Интересно. Много интересно. Аз съм потресен. Затова стоя и нищо не мога да кажа. Това е... Кой е инженера? Значи едновременно там пише Хесбургер изход и вход. Или те са знали, че няма да имат много клиенти. Или не знам. Давай. Заповядай. Окей, яка турбичка. Благодаря. Чао, лек ден. Ето, влизаме в насрещното, откъдето дойдох. За паркинг няма да коментирам, защото нямаше къде да спра да си изям картофките. Така че сигурно ще ги едем в движение. Думай, ще е хубаво мина. Виждаме едно МВ. Там отиваме. Стойте, не мърдайте. Стойте, не мърдайте. Влизаме в насрещното, не влизаме в насрещното. Прелести. Пристигнахме. Опаковката е много хубава. Салфит. Чай, ухание. Ухание. Миризма. Чакай, вляза вътре. Пък тия ухаят от километри. Не съм ял никога от Хесбургер. О, вау. Окей. Вижте вие. Изглеждат много добре. Това не трябваше да ми харесва след този customer experience. И готино такова са още като Доминус. Изглеждат доста изпечени. Виждам солта и мазното. И номер 3 вкуса. Да, ето къде е проблем. Хрупкави, а отвътре са хипер течните буквално. Почти са толкова меки, че не можеш да усетиш самия картоф. Иначе като вкус, прекалено много сол, защото аз усещам солта. Почти безвкусни самия картоф не се усеща. Не остана. Миризма 2 от 10. Хрупкавост. Шест от 10. Вкус. 2 от 10. Не знам. Не са ми любими. Забравих соса им. Майко мила! О, Боже господи! Заведе, това ми давам му. Да го поем. Не благодаря. Следващото, което съм предвидил е Subway. Сега ще си кажете, Subway има картофки. Да, наскоро видях. И си го записах даже за идеята за това видео. Добре, че имам яки. Че да не си личи изцапаното. Сега сте... Или, наскоро бях видял, че имате някакви картофи. Пържени картофи или като чипс ли как? Нямаме и изчерпваме. Така ли? Чакаме стопка, да. Добре. Окей, благодаря. Значи, правилно съм видял, обаче няма. Тук има и хесбургер. Да ви, ще може ли ни картофки само, пържени? Средни. Средни, да. И какви сосове има? Кетчуп, майонез, барбекю, чеснок, люта. Тук ли го цяло имаме френски млечен? Добре, нека бъде лют. Добре. Взехме го. Знаете ли какво най-смешното? Че е изчерпано било количеството в Subway. Кой толкова ги яде тия картофи от Subway, че са изчерпани? Никва миризма. И между другото реших да взема лют сос,
защото я знам. Да помня нещо ново. Това изглежда просто тъжно. Не знам. Не е моето. Имам чувство, че са недоизпечени. Добре са меки. Не. Най-добрите картофи, които може да вземем, са номер 3 KFC, номер 2 Хесбургер и номер 1 Макдоналдс. Сапрайз. Чакай, пълни този сос. Това не ме изпръска. О, майко мила! Айде да пълни. О, майко! Не знам, хора, но според мен самите картофки трябва да са хрупкави, да изглеждат изпечени, просто да са направени с любов. И да, това беше видеото. Ако искате Чакай, какво правиш? Защо идваш мотален? Не!